След това са скорпионите, които ще им се наложи да поработят малко повече. Надявам се да си подложат добре и това да им донесе... Те ли са от тези, за които ще е по-трудна годината? Да. Те са тези, защото ще трябва да свършат доста работа, преди да получат каквито и да било резултати. Даже бих казала, че на моменти може би ще се претоварят, ще поемат повече ангажименти, отколкото биха могли да свършат. Но това пък за тях е единственият начин да не се разболеят. Така че скорпиони, вложете цялата си скорпионска енергия и бачкайте следващата година. Даже от сега си планирайте нещата така целево, за да не ви остане свободно време да се притеснявате за глупости и да мислите някакви щуротии. След това с и стрелците, третите от огнената група. Да, които, ето, за тях вече те ще намерят любовта на живота си, тези, които не са намерили до сега. Това, което бих ги посъветвала, е да не се отдават само на случайни флиртове, а по-скоро да търсят по-задълбочени връзки. Контакт. И ако наистина сте сигурни, че човека, който стои срещу вас, наистина ви харесва и ви допада, и имате химия с него, въобще не чакайте, защото може и да го изпуснете. След това са козирозите, които са доста така притеснени от гледна точка на имотни проблеми, но тези, които пък са решили на всяка цена да придобият някакъв имот, ще успеят да го направят. Другите пък, които са мислили да направят някакъв ремонт в дома си, също ще успеят да го направят. Така че в обща линия за Козирога също така доста успешна и хубава година, защото се отнася за къщата му. А ако, да кажем, отнесем всичките тези прогнози към кариерата на Козирога, там нещата ще бъдат малко по-сложни. Преминаваме към водолеите, които също като близнаците ще имат възможност да намерят подходящи партньори, посредници и влиятелни хора, на които да се доверят и на чиято подкрепа ще могат да се радват. Затова водолеите също да се стягат най-хубавите дрехи и да търсят... Но показва, че за водните знаци ще... Водолей не е воден. Така ли? Аз ги бъркам. Въздушен. Да, добре, извинявам се. След това са рибите. За рибите ще вече са водните знаци. Рибите са водните знаци. Значи, казахме Водолея, също така влиятелни приятели, познати, партньори. Те ще им помагат да реализират всичките си идеи, всичките желания. Водолеите по принцип са доста креативни. Така че надявам се всички водолеи, с които ни се налага да работим, да родят с някакви интересни идеи и те да бъдат ползотворни както за тях, така и за другите. Разчитаме на водолеите. Абсолютно, да. Трябва да се облегнем така много сериозно на всички водолеи. И накрая рибките. Отиваме до рибите, които са много готини, но тази година ще трябва да се попритеснят за финансовите си постъпления. И тъй като са много готини, тъй като много обичат да се забавляват рибите, бих ги посъветвала да внимават какво харчат. Защото и без това приходите им ще бъдат ограничени. Поне да се опитат да спестят разходите. А друго, което могат да направят, ако се постараят един стегнат финансов план да си направят за годината, което за тях е много трудно. Може би трябва да се доверят на някой телец или дева. Да им помогне. Ще ги изваждаме. Ще ги изваждате от финансовия колапс, но това, което бих посъветвала рибите, е да заложат на ценностната си система. Не бива да правят компромиси със себе си, когато поемат финансови ангажименти. И ако успеят да спазят тази препоръка, то тогава няма да има проблеми за тях. Рибите да пестят малко повече. И сега докъде стигнахме? До любовта. До любовта. В началото на годината Венера, планета, която отговаря за любовта, ще бъде в напрегнатия Козирог. Така че това е много ползотворна позиция за сериозните връзки и за хората, които са в брак. А за всички останали няма да им се получават много добре нещата, защото ще бъдем склонни малко повече да потискаме емоциите и чувствата си, когато Венера е в Козирог. Началото говорим за януари? Януари, февруари, да. Внимателно. Записвай, Лорче. Така че в този смисъл, ако сме в сериозни връзки, каквито сме най-вероятно, нещата са окей. Да. Малко по-обрани ще бъдем към емоции, но ако не сме в такива, няма и да не се получат много нещата, защото всеки ще бъде малко по-пребран към емоции. А кои ще са силните месеци, периоди за любовта? За любовта няма слаби периоди. Ти какво ме питаш? Нещо за всички зодии каза. По записки. Чакай да ти кажа. Всички зодии каза, за те ще си намерят любовта на живота. Те не за всички, за няколко. Аз съм свидетел. Тук за нашите нищо не каза. Нито за твоите, нито за моите. Ние сме си ги намерили. Защо трябва нова сега? ли искаш да може ли търсиш? всеки път постоянно
нали, да... Аз просто усещам напрежение. Няма Добре, напрежение. кажи за лъвовете, поне че и двете ни интересуваш. Абсолютно. Как е любовта при лъвовете тази? Ами, Та поне ако не от наша страна, от тяхна. знака лъв е този, който управлява по принцип любовта. Така че за него съгласна. е много важно да бъде обичан. И той е готов на всичко да направи така, защото да заслужи тази любов и това възхищение. Най-прекият път към сърцето на мъж лъв е да му казваш, че постоянно, че е много готин, че е страхотен, че е голяма работа, Само че комплименти. много му се възхищаваш и той е твой завинаги. Няма нужда от нищо друго. Те, честно да ти кажа, всички мъже са така. И да го Всички обичаш обичат да ги безрезервно обаче. хвалиш. Без Обаче, виждаш ли, има едно голямо такова. обаче. Трябва да го обичаш. Значи лъва е изключително сензитивен към хората, които го обичат. И ако те усети, че наистина много го обичаш, значи е твой завинаги. Обаче аз обърнах внимание, лъва по принцип управлява любовта. Това означава не ли, съм много че е съгласна малко с женкар, това. така, като любовта му е на първо Ами да място? кажем, че харесват да флиртуват. Не ги е срам. Те и други харесват, не само овните също харесват да флиртуват. Глупости. Видя ли ти да видиш? Това не може да се случи, Ти нали? представяш ли си, нали знаеш, Бога Марс управлява Овен, това го знам. Марс е любовника на Венера, в смисъл не съпруга. Така че в този смисъл... Но това може би се отнася за мъжете овни. Напротив, отнася се за всички, но това е друга тема. Не искаш да си го признаеш, Това е нали? друга Добре, тема. за да направим така едно обобщение, кои зодии ще са най-щастливи в любовта? Най-щастливи в любовта ще бъдат отново Стрелец и огнените зодии, да кажем Везни и Стрелец. Защото Казахте и за девата, че със сигурност ще намерят партньор. Сексуален партньор. Опа. Защото сексуалният партньор е нещо различно от Това любовта ме на живота мирисва ни. на изневяра при девите. Значи да сме Защо? спокойни за Драго, той е стрелец. Ще намери любовта на живота си. Надяваме се, да. Надяваме Добре, се да оставим намерим. любовта, обобщение за кариерното израстване, за кои ще са Да най-напред. кажем, че много лесно ще могат да вървят, да се развиват овните, раците и стрелците Овни, раци, отново. стрелци за кариера. Да, защото за стрелеца годината е много успешна, обаче ако се налага, там е малко по-деликатно, защото при тях повече се отварят възможности за пътуване и за работа с чужденци. Докато при раците те трябва действително да се съобразят с Потрудят повече. авторитетите и шефовете и така. А къде ще има най-много парички? При кои зодиакални знаци? Ами традиционно при тълците. Симона е хасичката. Да, Нищо, традиционно аз ще при държа за тълците. теб, защото ти си късметлийка, пък ти се държиш Да, за мен и значи ще заедно изкараме може да другата направите година. много неща. Аз да й давам късмет, тя на мен пари. Разбрах. Ами ето, видя ли? Те за това се създават партньорствата. Разбира Добре, се, добър да. тандем сме за следващата година, ще се справим. Да поговорим Надявам и за се, твоята книга. Моята книга, това Нека да всъщност е покажем. първата Петзвездна ми... кухня. Петзвездна кухня, да. Това е всъщност първата ми книга. Зодий на вкус се казва. Направена, разбира се, с любов. И си мисля, че е крайно време хората да се замислят с какво се хранят, а не да живеят за да се хранят, а по-скоро да обърнат внимание на всички детайли. И ако го направят според зодиакалния си знак, смятам, че ще постигнат доста добри резултати. Ако не като килограми, то поне като душевно състояние. Сега в момента работя по нова книга, която е също така интересна. Ако тази беше свързана с това как да се храним рационално според зодиакалния ни знак, то следващата е още по-интересна, защото тя описва къде трябва да пътуваме, за да се чувстваме добре. Тя се казва Зодий на път и отговаря за всички места, които са под различните зодиакални знаци, защо са под тези знаци, как бихме се чувствали там, как биха се чувствали лъвовете в страните на овните и как биха се чувствали телците в страните на лъвовете. Абе, все пак, аз мисля, че най-добре е да обиколим целия свят, за да решим къде ще ни е най-добре. Това е също така е си. много добра идея, но понякога можем да си спестим лошия опит и да заложим просто на някои хора, които разбират повече от нас, когато ни съветват на техни Много ви съвети. благодарим за това гостуване. Надявам се, че всички положителни неща, които казахте за зодиите, ще се сбъднат, а не толкова положителните да са под въпрос. Аз също се надявам. За мен е така приятно това, че ме поканихте в предпоследния ден, всъщност предпредпоследния ден на годината. Новата година, разбира се. За годишната прогноза вашите зрители могат да прочитат в сайта astrocafe.info. Вече Надявам има ли се я? да им е приятно.
Вече има ли е там годишната прогноза за всички Да, знаци? вече или да. в началото на новата година? Бързо вече, залягайте разбира пред се. компютрите. Благодарим ви, Аз ви благодаря за благодаря. празник. Останете с така го правят жените и след рекламите по BBT. Остава да видите любопитна информация за виното, без присъствието на което не минава нито един празник. След като приятно замаим главите ви, ще ви накараме да се усмихнете с консултантът по щастие Нина Райчева, а дали и българските звезди са били щастливи през изминалата година, ще разберете, ако останете с нас. Заслужава си да гледате.